започнем с днешния празник? Казахте, че наистина това е време на големи предизвикателства и геополитически и всякакви други. Ще се справи ли нашата армия с тях? България разчита на тези момичета и момчета, които днес получиха своето офицерско звание. Те са изключително добре подготвени във военно-морското ни училище, но ще учат цял живот. Предизвикателствата пред тях няма да бъдат едно и две и трябва да разчитат и на помощта на държавата и на всички институции, не само Министерство на отбраната, президентската институция, Народното събрание, Министерски съвет, така че да прави тяхната работа по-успешна, за да могат да защитават родината ни. Кажете за вчерашния инцидент, какво мислите? Вече говори началника на отбраната, но какво е вашето мнение? Аз съм в непрекъсната връзка и координация с Министерски съвет. Знаете, че президентската институция е представена в съвета по сигурност. Непрекъсната координация и връзки сме и с всички служби, които са отговорни в България. Искам специално пред вас и да поздравя момчетата, които отидоха първи на място, за да могат да гарантират сигурността на гражданите на място, тъй като в началото имаше много малко информация за какво точно става дума. От тук нататък очаквам докладите на службите, за да видим максимално достоверно какъв е дрона, с какъв произход е, каква функция е изпълнявал, каква е била неговата роля, отклонил ли се, целенасочено ли е било и колкото може повече информация да бъде събрана. Аз имам уверението на началника на отбраната, че да се държи постоянна връзка с неговите украински и румънски партньори. Максимално сме заинтересовани разследването да бъде всеобхватно и да имаме колкото може повече информация, която да бъде достояние на българските граждани. Цялата истина трябва да бъде буквално и във вашите репортажи и на нас като институции, но достояние преди всичко и на хората. Второто нещо, което искам да споделя с вас е, че съм изключително разочарована от начина, по който този инцидент се използва за доста примитивна политическа употреба. За мен най-важното в този момент е сигурността на българските граждани. И разчитам на това да си подадем ръка всички институции, всички политически формации, които са отговорни, защото са и парламентарно представени, за да можем да гарантираме тази сигурност. Нека да ви припомня, уважаеми колеги, че поне 2 консултативни съвета до този момент имат, които са посветени на състоянието на българската армия и на националната сигурност на страната. Дори най-елементарна равносметка сочи, че резултатите са повече от скромни. Това го казвам по повод на хората, които настояват за консултативен съвет. Той ще бъде свикан в първия момент, в който има защо да бъде свикан. Второ, имаме много бели петна по отношение на наличието на съответни системи, които да се борят с дрона. Те стават все по-съвършени. Считам, че българската държава трябва да направи всичко възможно, за да подпомогне българските фирми и компании, които произвеждат дронове и антидронни системи. Това е бъдещето, колкото и да е трудно да си го признаем. И тук имаме много какво да наваксваме. Аз имам уверението на началника на отбраната и на Министерство на отбраната, че в момента стратегическите ни цели са защитени. Но сами разбирате, че България разполага с недостатъчен ресурс в това отношение. Нужно е преосмислене, нужна е голяма реформа и друг тип мислене. И накрая, струва ми се, че трябва да засилим, България трябва да бъде част от засилен дипломатически натиск за търсене на мирно решение в Украйна. Колкото и да усъвършенстваме дроновете и антидронните системи, докато съществува конфликта и войната, мира е заплашен, всеки ден можем да бъдем изправени пред подобни инциденти. Отдавна казахме, че този конфликт няма военно решение. За съжаление, всеки ден инцидентите не само тук, но и в Румъния, в Полша, в Прибалтика показват колко сме прави. И България трябва да бъде част от тези силни гласове. И на последно място, това, което искам да споделя пред вас, струва си да се направи една среща на страните, които са в Черно море. Говоря за страните без Русия, за да се гарантира сигурността на Черно море. Да има международен натиск, да се спрат каквато и да била ескалация на напрежението в Черно море и бойни действия, включително и върху търговското корабоплаване. България е изключително заинтересована от това на черноморските маршрути да са сигурни. Ние
губим не само от гледна точка на сигурността, която в случая е най-важната, но губим и икономически, губим и финансово. И смятам, че и другите държави ще се съгласят след разговори и преговори на такава среща. Защо не България да бъде инициатор? За Ива Михайлова някакви новини? Преди 2 месеца, когато в България се състоя юбилейното издание, 30-то юбилейно издание на процеса за Югоизточна Европа, аз имах разговори с президентката на Република Северна Македония и с външния министър за Ива. Тогава те ми изложиха много аргументи, поради които не могат да осигурят нейното присъствие в България, за да се лекува, основавайки се на независимата им съдебна система, която няма да издаде такова разрешение. Това, което им предложих още тогава, е да получим разрешение български екип от лекари, специалисти, да отидат и да прегледат момичето на място. Разбира се, това не може да стане от тях или навън. Затова трябва съдействието и на съответните болници, най-вече, разбира се, в столицата, за да кажат своето заключение и да поговорят като колеги с колеги, къде е най-добре момичето да бъде лекувано. От април месец до сега аз нямам отговор. Обеща външния министър на Република Северна Македония, че ще ми изпрати отговор, какъвто и да е той. До този момент, както казваме ние българите, ни вестни кости. Но аз не се отказвам и още утре ще подновя тази своя молба към правителството на Република Северна Македония и госпожа Силяновска, която лично обеща тогава. Няма аргумент, с който може да се оправдае такова поведение, едно младо момиче да остане инвалид, само защото робуваме на идеологеми от страна на нашите партньори от Република Северна Македония, които са абсолютно недопустими за 21 век. Нищо не е по-важно от човешкия живот и здраве. Това е моето мнение.